Едричък ли? Наблизо ли си, бе? Виждам. Вземи един кеп ял, един кеп вземи. Той докато дойде... Не, това викаше мотоселче да работи. Ма клип ли правиш са? Бе, физиономията и нещо не ми допада. Леко, леко. Се пъкна отдял здраво. Шока ми е тук, виж къде ми е възелче. Тънк. Оп. Ей, отди какви си там. Щом направо толкова, това ще е като облече. Добре. Съгласявам с всичко. Вижте ма. Ужас, ужас на ужасци. Чакай го. Чакай да. Опа. Охо. Чакай кой. Чакай малко. Служима в тинята за качките. Скъса се го. Аз му казах, да дойде ония. Не, държи го бе, държи го бе. Държи го още. Той ще си пътяга, майко ли? Дребничък е. Средна работа. Точно. Коля, кеп. Той си океп на някой друг път само. Къде се въртиш тук, бе, идиот? Сърби ма газа, аз теб целун мен ма сърби газа. Иде вече. Айде, иде тук, иде. Ръката ми стана на стойка. Добре, кажи ми аз какво да правя, гледай. Да долу да го извада, ти покажа как. Не искам, че не знам как е закачен, са смеля го натисна. Не, за запашиш ти. Аз го бях да дръпна литкора и той си дойде сам. Той така се умориха Ивана вече, че... Охо! Какво? Той е красавец. Не го виждах много от красавици. Айде, че пръчките ми са вънка. Добре. С тия фотота... Добре, да споменем само за зрителите резултата. 9 на 2. Или 10. 10 май вече. 10 на 2. О, верно, че е красив то. То е за теглилка. Не. Тя става теглилка. Какво пуф? Сега след малко ще видиш какво пуф. И двама закачен. Била на рибла се откачи. По принцип, да, нормално е да се откачи. Кажи ми днес какво става. Така. Ела, Коля, ела сега тук. Ела да види това смотание. Дето много... Ти биеш такова ли? Файвер ли биеш? Хубав. Перката му... Много хубав. Браво, много хубав. Му си ми красив. Я така се усмихни. Така. Айде да те пускаме. Айде, моето. Айде.